Настоящия филм е практическо ръководство и опътване за монтаж на оксиворонен генератор марка E-Hybrid Car. Системата е съвместима с всички видове двигатели с вътрешно горене, дизел, бензин, газ и метан. Системата е абсолютно безопасна и води до намаляване на вредните емисии, повишава мощността на двигателя и основното намалява разхода на гориво от 15 до 35%. Системата работи единствено при запален двигател. В следващите стъпки ще ви покажа основните дейности и действия при монтаж на системата E-Hybrid Car. Водородната клетка на генератора се извърши по последния начин. Намира се подходящо място за монтиране на самата водородна клетка. Фиксират се местата, къде ще бъдат поставени скобите за закрепването на водородната клетка. Тя трябва да бъде в вертикално положение и щуцерите, които ще захванат маркучите към резервоара на системата, да са в вертикално положение, така че да може да осъществи правилна циркулация на електролита в цялата водородна система. След което се пристъпва към монтиране на скобите за поставяне на водородната клетка. Резервоара трябва да бъде минимум 5-10 см от водородната клетка. Това е много важно за осъществяване на правилна циркулация на електролита, който ще налият, и произведения браун газ, който ще отиде към двигателя. Имаме 3 маркуча, които се свързват към самия резервоар. Един е за вход вече на произведения газ, другия за наливане на електролита и доливане на дистилирана вода в последствие, и третия за излизане на образувания оксиводород към системата, към двигателя на автомобила. Това е самата клетка. Отдолу има маркуч за източване на цялата система при необходимост, импулсен модулатор, реле, маркуче с малък клапан и допълнително устройство, което се свързва към импулсния модулатор при необходимост за работа на импулсния модулатор, без да е необходимо намиране на изходния ток от алтернатора на автомобила. Директно се връзва към акумулатора, без да е необходимо да се търси изходния ток на алтернатора на автомобила. Отдолу има нивомер, който показва нивото на необходимия електролит в резервоара и в цялата система. Ето отново цялата система, маркучи за отвеждане на образувалия се вече газ към двигателя, импулсен модулатор, реле и самата клетка, която осъществява електролизата за производството на газ. Допълнителното черно устройство е за директно свързване на импулсния модулатор към акумулатора, без да е необходимо да се търси изходния ток на алтернатора. Поставя се резервоара на такова място, че да има достъп за допълнително доливане на дистилирана вода. Вече са монтирани скобите, към които ще бъде закрепена клетката. Пристъпване към самия монтаж на клетките извършва се с гайка и контрагайка. Хубаво се стяга, материалите са абсолютно
изработени от материали, които са абсолютно издържливи на натиск, температури и други влияния. Пристяга се клетката на определеното от нас място и съответно се свързват маркучите. Маркучът, който е отдолу на резервоара, е за вливането на електролита и доливане по-късно на дестилирана вода към системата. Другия маркуч, който влиза отгоре, е за изхода на образувалия се вече газ. На самата клетка е поставен надписът Gas Out, т.е. образувалия се газ ще отиде в самия резервоар. На резервоара е поставен надписът Gas In, т.е. газът, който ще влезне в така наречения бъблер, и Gas Out, който ще отиде към двигателя на автомобила. Това е начинът, по който се осъществява пристягането на маркучите към самата водородна клетка. Маркучите са абсолютно температуро и така наречени силиконови маркучи, които са издръжливи на всякакъв вид работа, налягане, температура и така нататък. Всичко това се фиксира правилно и трябва да се обърне внимание, че от газ аут, който е на клетката, същия маркуч се поставя в резервоара към надписа Gas In. Маркуча от долната страна на резервоара е за наливане на електролита и доливане впоследствие на дестилирана вода в системата. Той е поставен долната страна на клетката. Има също така и нивомер на самия резервоар, който поставя нивото на електролита в системата. Другото, което е, клетката е поставена абсолютно хоризонтално. Това е отново маркуче, който ще бъде необходимия електролит. Отгоре маркуче, който влиза произведения газ. Другия изхода на вече произведения газ, който ще отиде към двигателя. Отново маркуче ви показвам, който е си налива. Това е маркуче, който излиза газа. И вече това е поставено маркуче с така наречен бъблер за отвеждане на образувания газ към двигателя на автомобила. Той е поставен също, има и поставено клапанче, което не позволява на образувалия се вече газ да се връща отново към системата. Т.е. образувалия се газ отива директно към двигателя и не се връща обратно в системата. Намира се подходящо място след дебитомера или MAP или MAP сенсор, който има на самия автомобил. Значи много важно е да се намери място след дебитомера на автомобила и преди турбо, при наличието на турбо компресор на двигателя. Значи намира се място и съответно се пробива отвор малък за поставянето на маркучето за влизане на бралния газ чрез кислорода в горивната система на автомобила. Виждате клапанчето след входа към горивната система, което не позволява газа да се връща обратно. Винаги се поставя след дебитомера на автомобила или MAP сензора на по-новите автомобили.
вече е отворено място, което ще бъде налят самия електролит. От това място се налива електролита за работа на цялата система. Отдолу се влива в самата въводна клетка целият електролит и в последствие се долива дестилирана вода. Това място, където се влива, се напълва системата с електролит. Вече системата е напълнена с необходимото количество електролит. Отдолу има нивомер, който трябва да обикновено до средата на нивомера е желателно да бъде напълнена системата. Това е вече монтирана напълно система. Ето виждате място, което е определено за водородната клетка. Трябва да бъде такова, че да има правилно охлаждане на самата клетка. Електрическата част на самата система се свързва по следния начин. Това е директен минус към акумулатора на автомобила и директен минус към реленцето на автомобила, което сработва системата при работа на двигателя. Това отива директно към минуса на акумулатора на автомобила или маса на автомобила. Дебелият червен кабел е плюс, директно също се свързва към плюса на автомобила. Тънкият червен кабел е към изхода на алтернатора на плюса и минуса на клетката, се свързва към импулсния модулатор на мястото с надпис Output. Input е мястото, което се свързва към захранването на автомобила. Това е масата към алтернатора, тънкият червен кабел и дебелият червен кабел директно към плюса на акумулатора на автомобила. Това е цялостното свързване на електрическата част на водородната. Това е в общи линии цялостен монтаж на водородна система. Съответните елементи на системата трябва да бъдат поставени на места, не пречещи на работата на останалите съоръжения в автомобила, да бъде осигурен достатъчно достъп за доливане на вода, профилактика, проверка и съответно безопасност на работата на системата. В следващите няколко секунди ще ви покажа производството на самия браун газ и влизането му в двигателя на автомобиля. Надявам се, съм бил